искаме да кажем едно голямо благодаря. Огромно благодаря. И на двама ви. Просто запечатахте такъв момент в нашия живот с някаква огромна емоция, брутална. Да. И ние нямаме думи, просто това е нещо. Все сме уникално. безмълвни и направо в момента сме настръхнали и двамата. Ето. Да. Това може да го изрежем. Наистина благодарим ви, огромно благодаря. Без вас нямаше да е такъв празник. Вие предразположихте по най-якия начин. Вие направихте така, че да се чувстваме супер комфортно, супер в кожата си. В кожата си бяхме в момента, значи, когато се видяхме, имаше една, как беше? Едно притеснение. Да. И когато се видяхме и вие спокойни. Сега, тук е това. Всичко е толкова организирано. Непознато место беше за вас и каза, сега от тук ъгъл, от там ъгъл, от какво си. Уникални сте. Ево, на всеки един препоръчвам вас с Хектор, нали, уникални сте. И сте резервирани за всеки един наш пол. Значи, за децата абитюренската сте там. Нали? Да. Сега ще има и други събития. Кръщене. Кръщене. Да. Не, в кръга на шегата, наистина благодарим ви от сърце, че направихте нашия празник толкова специален, толкова хубав, толкова изпълнен с емоции. Вие се забавлявахте, ние се забавлявахме, беше като... Почувствахме ви като приятели, наистина като приятели почувствахме и адмирация. Браво. Наистина.